Welcome to the Diana Princess of Wales Memorial Fountain. Εδώ μισθένσε Memorial za Diana Princess of Wales. Of Hyde Park, London. Да си да найсти декември 2014 година. Благовест Милченик започва в консерваторията барабани месец февруари и получава подарък барабани. Ана Десвина Норена, най-добрата в училище, спорта и всичко, което реши, че е нужно. И Илияна Димитрова, розичката от Казанлък, която направи всичко възможно децата да се чувстват добре и е много, много щастлива. И аз съм щастлив с нея, с нейните решения. Браво на нея, браво на моето голямо момиченце. И това е пак отново Хайд Парк с мемориала на принцеса Даяна от Уелс.